Здравейте! Имам ревматоиден артрит. Ползвам продуктите на DXN от година и няколко месеца. При силните болки, които чувствах и пълна парализа на всички ставички, пиех ударно чай, шоколад, младата гъба, старата гъба, хилициум, всичко така в индустриални количества. Почувствах много бързо облегчение, още на петия ден. С всеки изминат ден състоянието ми се подобряваше. Сега мога да клякам, да си мия прозорците, да тичам след рейса и да се самообгрижвам, тъй като тогава толкова зле бях, че и носа не можех да си пипна. Благодаря. Сега продължаваш ли да вземаш продуктите отново? Ами непрекъснато, те са част от моето ежедневие. Всеки ден пия чай, шоколад, кафе, хилициум и вече редувам млада, стара гъба. Да, ползвам ги ежедневно. Пак в такива големи количества или Не, в малко намалих дозите, нали, защото сега двигателният ми процес е възстановен, ставите не ме болят, мога да се движа, нямам тези подотини и тази скованост. Освен това намалих и малко килца, които помагат на сърцето да се чувства по-добре. И така, ползвам ги. Това е по-добре да ползвам DXN, отколкото да тичам в Пикадили или в някой хранителен магазин.